трудните военни години, липсата на финансов ресурс и адекватен съюзник оставят България в началото на 1945 година едва с 77 изправни бойни самолета. Най-голямото богатство за въздушните войски са кадрите, които са отлично подготвени и с боен опит. Но отново политическата конюнктура оставят системата за дълго небоеспособна. Въздушните войски са преименувани в командване на военно-въздушните сили. Обособява се нова организационна структура. Към авиодивизиите се създават и роти за радиотехническо и земно осигуряване на самолетоводенето. Важен етап в развитието на българската авиация е навлизането и овладяването на реактивната техника. През 1951 година е извършен първи полет на реактивен самолет Як-23 над България от майор Величков. Българското самолетостроене също търпи развитие. Знаменитите ЛАЗ-7, от които са произведени над 300, са основа на учебния парк и на леката нощна бомбардировъчна авиация. Авиационната военно-ремонтна база осигурява напълно приемането и експлоатирането на нови бойни самолети МиГ-15, МиГ-17, Ил-28, а от 1957 и на първите свръхзвукови МиГ-19. След още 7 години на въоръжение започват да постъпват и МиГ-21. Те са гръбнакът на българската военна авиация в следващите 20 години. Налагат коренна промяна в системата за подготовка на кадри и от 1965 година те започват да преминават своята практика изключително на реактивните Л-29, МиГ-15 и МиГ-17. Златният век на българската авиация започва през 70-те години. Освен военната, бурно се развиват гражданската, селско-стопанската, специалната и аероклубната. България отново е феномен в тази област. Няма друга европейска държава, която в рамките на 15 годишен период напълно да превъоръжи своята бойна авиация. Държавата закупува над 400 нови летателни апарати трето и четвърто поколение от типа МиГ-23, МиГ-29, Су-22, Су-25. Бойните и транспортни вертолети Ми-24 и Ми-17. Голяма част от тях нямат аналог на България. И началото на 90-те години и нарушените връзки за техническо снабдяване поставя българските авиатори пред най-трудното изпитание в своята история. Още повече, че никой не отменя изпълняването на задачите за гарантиране на въздушния суверенитет на страната. Затова са необходими модерна техника, достатъчен и подготвен персонал, умело и непрекъснато управление и перфектна логистика.
ново предизвикателство и членството на България в колективните структури за сигурност на НАТО и Европейския съюз. Провежданите учения доказват способностите на българската военна авиация да бъде надежден съюзник и да отстоява националните интереси в третото измерение. Направеното от нашите предшественици е твърдо. На нас се пада ползотворния шанс да сътворим чудото на поредното българско възраждане, защото смисълът не само на всяко усилие, но и на самия живот е в това, което оставяме след себе си. А ние можем и трябва да го направим, за да дадем шанса на поколенията след нас да се радват на свободата на полета в родното.